Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването Прокудени бащин край. Постоянна тема на нашето предаване, както знаете, отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бежанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бежанска орис. В началото на всяко наше предаване ние напомняме за отнетото българско землище през годините и вековете. Ще го направим и днес, за да се помни, знае от всички ни и най-вече, както също го подчертаваме на всяко наше предаване, от младите хора на България, които поради изтечение на обстоятелства имат по-малко възможности да научават, изучават тая наша българска история или тая част от нашата българска съдба, която ни е отнела голяма част от етническата територия, както поради неразумни политически решения, но и много често поради недобро оценяване на политическа обстановка, поради прекалени амбиции на наши съседи и поради непознаването на българите, най-вече на българските добродетели, от великите сили, които са решавали на времето нашата съдба, не само нашата, и на съдбата на народите в Югоизточна Европа. Много често те са подозирали българите или пък са имали погрешни впечатления за тях, насъдени им, пак казвам, от наши съседи, за съжаление, много често и братя родствени, по така кръв, каквато беше съдбата ни с блъсъка по време на сръбско-българската война, насаждане от наши съседи, грешни впечатления за нас българите, като агресивни, като опасни за мира в Европа, или като пък податливи на внушения отвънка и затова сме отрежали съдба такава, че да бъдем постоянно намалявани, намалявани, намалявани териториално. Но това е минало, днеска живеем в друг свят, но историята си трябва да знаем, трябва да я помним, за да ни не създават отново за нас погрешни впечатления, да не търсят от нас незаслужен реванш, защото, както виждате, онзи, който не напомня онова, което му е нанесено, което му дължат други, често става отново обект за нова, айде да го наричаме агресия в най-общ смисъл на думата. Тя може да е културна, тя не е винаги териториална, тя може да е културна, не е винаги кръвожадна, искам да кажа, с войни, но и посегателство върху един паметник български, посегателство върху едно събитие, което носи българско име в миналото, така, например, чие цар е бил нашия български цар Самуил. Иван Владислав, да речем. Да, или Владислав. Той не е написал. Това е също посегателство, когато се отричат неговата принадлежност. Тоест, историята трябва да се брани. Брани са не само парите, не само териториите. Света е така. Сега територията вече няма граници за преминаване. По-лесно се преодоляват. Но паметниците, присъствието трябва да се брани. И когато ние говорим за българска етническа територия, нека да е ясно на всички, които нас слушат, че в това не влагаме амбиции по-големи от това, освен да запазим това културно българско пространство, което носи българска следа. Колкото по-дълго време той е жил в съзнанието ни и колкото повече знаят за него нашите съседи, толкова по-престижна ще бъде нашата история и авторитета български ще бъде по-голям. Заради това, предаването днеска отново е насочено акцента ни върху отнетото българско землище и в един аспект, с който често пренебрегваме. Значи, това не са само да помним докъде са били границите очертани от политическите решения, а къде има българско присъствие. Българско присъствие са и българските военни гробища. За съжаление, много често пренебрегнани от нас, позабравени от нас, оставени на чужда воля, разрушени, заличени. А войнишките гробища, не само българските, на всички народи по международно право и по общо приети норми, се пазят, са нещо свято, защото войниците не са виновни за това, че са били въвлечени в войни. Това са политически решения. Всеки, който е умрал като войник под пагон, той трябва да бъде почетен, той трябва да се пази, защото той е изпълнил един дълг към държавата, към която е служил. А още повече,
тъй като ние също го казваме много често. България граничи винаги със себе си. Да, защото днешна българската държава, днешната българска държава е с намалени, силно намалени територии. Няма сега да коментираме защо и как. Говорили сме много пъти, ще говорим друг път. Но българското, България, големите битки за опазването на българската държава са извън нейните граници. Поради естествени причини. Тя е била много по-широка. Границата ни е била много извън днешните предели. И големите български победи, големите български сражения, големият брой жертви, които сме давали, то е извън пределите на нашата държава. Още малко ще поговоря по този въпрос и ще дам думата на моя гост, защото се задава въпроса ми, защо сме воювали тогава, ще нас запитат извън нашата държава, когато не сме агресори. Ние сме воювали извън нашите предели, за да възстановим една справедливост, за да освободим своите братя, оставени по чужда власт. Тоест, ние не сме посягали на чужда територия. Това чуждите външните наблюдатели, които днес не оценяват, на които разказваме нашата история, обикновено не го знаят. Когато кажат, война била Балканска война, била Първа световна война, Междусъюзническа война, ние сме воювали, за да освободим или да защитим свои територии, а не да навлезем в чужди, не за да вземем чужди, каквито са били амбициите на много от държавите в Европа. И затова ние много остро реагираме, когато казват, че в Първата световна война България участва в една империалистическа война. Да, войната може да е империалистическа за някой, който е запалва, за да вземат чужди територии, да се разширят на изток или на запад, но за нас българите това е възможността да поправим голямата несправедливост след Берлинския конгрес или след Междусъюзническата война, когато бяха отнети много български земи. Затова ще говорим с господин за архитект Богданов, Миломир Богданов, наш добър познател, за опазването и за състоянието. Не можем за всички времето, няма да ни позволим, за много, за някои от войнишките гробища, било в Солунско, било в Източна Тракия, в Цариград, в войнишки гробища, които бележат именно такива върховни моменти на напрежение, на драматизъм, когато българите са опитвали да спрат чуждо нашествие, да опазят нашите граници такива, каквито са ги очертава нашето етническо землище, или пък са направили, са положили усилия и са проявили героизъм да възвърнат отнети български територии. Добър ден, архитект Богданов. Добър ден. Така, сега преди да почнем още няколко минути ще ми отдадим. Сега ще отнема от възможността и се извинявам. Все пак наши зрители дължим към тях, които ни пишат и не се обажат. Аз само се извинявам на господин Цветан Лалов от Роман. Ми е изпратил една много хубава книга с негови разкази и исторически летопис. Понеже получих от него обаждане, че ще ме изпрати и първата част на тази книга. Тогава ще я покажем, ще я коментираме. Затова благодаря на господин Лалов. Ще изчаквам първата книга, за да мога да представя и двете, макар и накратко. Искам да също да ти заявя, че излезе от печат сборник Траки 8 том в Хасково. Ще го представим в някои следващи предаване с така главния негов инициатор и организатор господин Шалапатов, а сега само ще го подаря, защото на всеки нас гост подаряваме един от този сборник. За него няма да говоря сега, ще говоря с господин Шалапатов. Изключително съм благодарен. Високо цена и с много голяма научна стойност са тези сборници. Така, той е съвсем нов, ще видиш много интересен. Ама така няма съгласа. Искам... Добре, после накрая ще го напиша, да не губим сега време. Искам да благодаря и на господин Петър Величков, който ни изпрати поредния брой на списание Библиотека 2018 четвърта книжка. Ще кажа защо благодаря. Не защото ми изпрати този хубав ценен сборник на Народната, Националната ни библиотека, името е Народна библиотека Свети Зите Кирил и Методия, защото в нея е поместена една интересна, полезна статия по нашата тема, която се казва Булгар Кьой и трагичната му съдба. За славното всички знаем за Булгар Кьой, всички сме чували за него. Там е той припечатал една статия, която беше включен в специален сборник за писателя Калфов, Дамян Калфов. Благодаря му, защото по този начин
тази история ще бъде, ще достигне до по-голям брой читатели. Искам да споделя, да зарадвам наш читател, който дълги години не са, дълги месеци не се чухме с него. Това е Станко Апостолов от така интелигентен млад мъж в Просеник. Той от дълги години, точно по нашата тема, работи за войнишките паметници, знаци и гробища. И аз може би пропуснах да кажа, че темата избрах за войнишките паметници. Това, защото вчера беше мъжка задушница, така наречена по народа, или ние се знаем войнишката задушница, където се упоменават, освен с народната традиция, която спазват всички наши така възрастни хора, особено жените и по-възрастните, упоменавайки своите близки, но на този ден се отдава почет на всички войни, загинали за родината. Такава е българската традиция, така е в някои други съседни народи. Така съм получавах на времето покани и от Сръбското посолство, които също сърбите, наши съседи, празнуват този ден, като се отдава почет на войниците. Вчера беше, така да се каже, войнишка или мъжка задушница. По този повод решихме да отдадем почет и ние чрез нашето предаване. И затова аз благодаря на Станко Апостолов за това, което той беше свършил до сега във връзка с възстановяване и паметните плочи, не възстановяване, изграждане паметни плочи на много така интересни селища. Едното е Просеник, Люляковска община, Бургаска област, другото е село Козичене. Защо го казвам това? Той е издирил имената на всички загинали във войните за обединение. В село Козичено са няколко десетки, изключително голям брой. В село Просеник са също значителен брой. Поехме инициативата чрез нашето предаване да търсим с помощ основатели, които да помогнат за изграждането на тези плочи. Вече имаме потвърждение. Това иска да му съобща на Станко, ако наслуша или пък там, ако ще му го предадат. За 2019 година, дори първата, така ще бъде, имаме такова решение, за 3 март да се отбележи, да се открием в едно от селата. Значи предложението е да бъде, нека той да прецени съобразно кметството и читалищата, които са как също инициатори на местно ниво, в кое от първите села, тези две селища, да организираме поставянето на първата и освещаването на първата плоча в рамките на същата година. Това ще бъде направено и за второто. Така че за 2019, казваме на Станко, неговото благородно дело ще бъде реализирано и с помощта на кметството и на местните читалища. Понеже стана дума за Елена, за село Просеник, искам да споделя, че там имаме една наша сътрудничка, която ни гостува няколко пъти, поетеса Елена Великова. Обаден е с един зрител, така много заинтересован, ма пита няколко пъти къде може да купи нейната книга с стихови. От нея прочетах няколко интересни стиха за бижанците. Аз, освен да се обърне към нея, го насочих. Може би ще и се обади в село Просеник. И завършвам с село Козичене, където нашия приятел Станко беше издирал всички загинали войни и положил огромен труд и в архива, в военния архив, и в кметствата по места, и разпитвал хората. Там има един случай, който иска използвам да ти го споделяйки го на тебе, да го така обърна внимание на наши зрители, които за първи път виждат. Не е единствено България, вероятно има и други, но в това село Козичено, старото му име е Ркеч, на върха на стара, на източно стара планина, над Тимона, дясно от Тимона, над Несебър. Има жена, майка, която има загинали 5 сина във войните в Балканската и Междузъюзническата и първа. 5 сина. Темата е много интересна и трагична, но знакова. И се оказва се, че вероятно и още няколко такива случаи има в България. Но това е друга тема вече за майките героини. И преминаваме сега към... Нека преди да преминем към нашата тема, във връзка с това, че се свързахме с нашите зрители, покажете първите... Ето, това ни изпраща госпожа Богданова, като във връзка с задушенцата, за всички войни, които
тракийските българи правят. Ето, това е пак под почет на героите по време на честването на Петрова нива, снимката е направена. Това е паметника във връзка с Илинденско-Преображенското въстание, къде са положени костите на воеводата Георги Кондолов. Този паметник е замислен в началото, още веднага след няколко години след въстанието, като мемориал или като костница, която трябва да събере костите на голям брой загинали във въстанието и войните. Имаме още две снимки, ако са ги към същата флашка. Едната беше ето паметника в войнишки паметник в Цареброско, в Босилеградско, в западните покрайнини, полагането на цветя и още един в същия паметник от местните хора, които продължават да поддържат тази традиция. Това е по архивните документи, които можа да извадя от нашето предаване във връзка с войнишките паметни. Благодаря ви. Сега добър ден вече на теб. Доста време така отиде в споделение на тази информация, но нека сега да преминем към темата, здравейте, която българи, ди, мои, ти какво не донеси. Преди да започнем с това, което съм донесъл, ние живееме, оповавайки се, стъпвайки на миналото си, като българската нация, като едно голямо дърво. Нашите днешни дни или го съхраняват, или напротив, ако допусне, може да почне да го дадат черви и корояди. И то да има незавидна съдба. Защо го разправям това нещо? При да се включим в тези теми, които са предимно исторически, ние трябва да си даваме сметка, че историята, както каза се лекар му пръс, Бог да го прости, професор Божидар Димитров, е аргумент, дава аргументи за права. Тя за това е актуална и днес. Но когато днешния ден стане история, ние трябва да знаем какво се е случило, как сме се държали, какво сме постигнали, какво сме загубили. И трябва да ви кажа нещо много неприятно, което се наблюдава напоследък. В България, говоря и в Източна Европа, и в цивилизования свят. Европейската цивилизация понася три изключително тежки удара от антихуманти, антинационални сили през 20 век. Първият това е на ленинско-сталинистката идеология, който избива милиони, унищожава една империя като Русия. Знаете по-нататък какво се случва и ние пострадаме. Втория, това е на така наречения национал-социализъм, който е щедро подкрепен с финансиране от определени кръгове. Не дейте забравя, че Хитлер печели изборите по една много проста причина, 1933 година. Той прави по 2-3 митинга на ден в различни краища на Германия. Как се случва с това? Ами управени сили му предоставят самолет. Национал-социалистическата партия няма финанси си взема самолет. И той успява да прави тази пропаганда. И последиците от тези две неща ги знаеме. В момента нормалното, хуманно, национално човечество води битка с третата вълна, бих казал, на това антихуманно движение. Това е Соростината. Президентът Тръмп е подложен на небивала атака в Щатите. Ти изпускаш ислямския фундаментализъм. Ислямския фундаментализъм е локално явление, което то не може да преобърне света, може да го защити, да го удари, но не, няма такива глобални последици. Но тази вълна, която е срещу президента Тръмп, тя намери своята проекция в България. Нечувана е медийната атака срещу нашата държавна власт, хубава или лоша. Лъжи, инсинуации, брандове, които ги виждаме. Какво е бранда? Това е една пропагандна композиция, концепция, която се провежда. Събрани 50 човека протестиращи се наричат протест. Сега, добре. Сега, защо искам да го кажа това нещо? Ние трябва да си пазим демокрацията. И за да имаме силна държава, тя в момента няма друг. Ние не може да имаме цар. В смисъл, както е било в средновековието. България трябва да е демократична. За да може да отстояваме своите интереси в това цялото културно пространство, ние трябва да сме силна държава. И не бива да допускаме всякаква кретловци на Орлов мост или някъде друга да зелени да подменят демократичния вод на хората. Затова България в момента изпада в положението, в което е била Вайманската република 1933 година. Тя се свива пред шепа кретловци и отстъпва от демокрацията. След като Вайманската република отстъпва, идва Хитлер. Аз тук не знам дали ще дойде Хитлер, но ние трябва да имаме ярко противодействие, за да може да защитиме тази мисия, която има българската нация на Балканите. Защото мисията на българската нация е да бъде морален хегемон на Балканите. И тя върви по тази стъпка. Виждате среща във Варна с участието на министър-председателя на Израел. Ние полека-полека с всичките проблеми, които имаме,
в своето минало и настояще се изграждаме и се издигаме като морален хегемон на Балканите. И по този начин... И сега оттам вече как трябва да защитим и да опазим нашето присъствие върху нашата етническа територия, нашите права. Нашите права са естествени права. Те не са права, които, как да кажа, са изсмукани от пръстите, с спекулации, с аргументи и така нататък. В началото ги нашите права, разказахме направо. В международното право има един такъв принцип. Завоюваната земя е твоя земя. Тоест, дето стъпи войник, вече е трудно. Ма не, това е принцип, това е от римско време. Пусниш ли да стъпи чуш войник на твоята земя? Естествено. Трудно, дали е завоювана или освободена, защото Първата световна война се нарича освободителна война. Има марки издадени. Освободителна война, така е известна в България. Пропагандните, после казват империалистическа. Да. Но тази кръв, която е пролята, тя не е пролята за да се завладее чуждо племе. Не е пролята за да се завладее чуждо землище. Тя е пролята за освобождение на единородни братя. Единородни братя. Когато се казваме цар Иван Владислав, ми той е писал Битолската крепост, аз родом българин, направих защита на българите. Същото е в Тимовско, същото е в Северна Добруджа. Северна Добруджа е люката на българската държава. Какво да говорим? Булгар Кьой. До езерото Дерко стигат българските селища в Одринска Тракия. И още, точно. В Беломорието и в момента живеят огромен брой българоразични мюсюлмани, които са подложени изключително тежка туркизация. Те, ако нямат своите... Защо се казва примерно Ксанти Царев дълго време? Ами заради деспот Момчил се казва. Защото това му е било царската столица. Той не е цар. И царя го наричат точно българите мохамедани, които живеят така го наричат. Скето и царя. В Северна Гърция. Да. Това са неща, които са важни, за да имаме бъдеще, да има стабилен континуитет на Балканите между различните нации. Никой не е казал, че където живеят българи, първо не живеят и гърци. Ми, че и в Созопова в момента има гърци. Ами има потомци на... Нали? Са точно преки гърци, но потомци на погърчени. Аз 70-те години хазайката ми се казваше Архилдрула Полихронова. Айде холан, какви потомци? Жива гъркина. От Странджа, да. Мисълта ми е друга. Хегемонията на българския етнос е ясна, защото той е великодушен, умее да управлява, не прави такива салхани, които направиха сърбите от Югославия. Нали? Знаем и в Гърция какво се случи, когато влизаха гръцките войски 12-13 година. В Солун Вартоломеевата, още знаеме. Не, че и ние нямаме своите грешки, но те са детска градина в сравнение с това, което се е случило. За щастие имам чувство, че тези велики сили, които се опасяваха от България, най-сетне проумяха. Аз за това започнах разказа как трябва да... Прослутия на нежния поет Кирил Христов Марш «Идем, идем с гам проклета». Не. Какво се пее? За да се възцари мир и любов на Балканите. За това идва българската войска да изгони тази сган. Тя не гони турския народ. Има военни случки най-различни, но ще ви разкажа една, аз не знам, може би съм разказал, но просто за морала на българския войник. Дядото на професор Божидар Димитров, той ни е разправил на нас. Те са, той е ротмистър в не знам кой е конно. Обясни какъв чин е ротмистър, защото младите капитан. Не знаем. Капитан. В конна част. Тръгват от тук. Монархисарската Бургаската операция, изключително успешно, разбиваме турските армии, генерал Радко Димитриев, тази прави едно предателство, както и да е. Нашата конница върви напред, не знам дали се вижда, настъпва и се откъсва на три дена път пред... Покажи с ръката си, къде? Тук. Откъсва на три дена път пред войсковите части, другите и пред обоза, де цяло викат логистика. Няма какво да ядат. Вода, конете пият, пасъци, момчетата няма какво да ядат. И какво му е разправил дядо му? И каза, ние влязахме в едно турско село на свечерява. Тихо, той с... Не целия скадрон. Той с подофицера. Похлопахме, каза, на вратата на една турска къща, излезе една буля и забележете приказката. Кръстена жена, казва, излезе. Тя си е мисулманка. Но това е термина на българин за добра жена. Кръстена. Даде ни, казва едно чувалче Боб, да вариме, да ядеме и да не умрем от глад. И сега, господин Лечески, представете си българския войник с пушката с ножа. Той може да влезе, да изгори селото, да го ограби, да изнасили, да изколи всичките. Нищо подобно не се случва. Отива, защото българския войник той е селен, той е свързан с земя, той има уважение към другия селен. Чука на прозорчето, ако му даде, даде му, като не му даде, здраве да е.
Така. Това е, това е мисията това на България. Това е, е много интересна разказ и мисия и се заслужава специално говорене по него. Благодаря ти, че така все пак навлезахме в тази тема, но нека да поне да сме обявили конкретна тема за категорично българските войнишки гробища. Нека да преминем към него. Тези, какво правим ние в момента? Примерно в село Юглав възстановихме военния, в смисъл изградихме чисто нов военен паметник за пръв път с лъв, голям. Аз говорил съм тук в телевизията, на падналите в войните за България. Защо? Като надгромен паметник. Защо? Ами защо техните гробове са извън днешните граници и техните потомци? И моя личен прадядо е погребен в Бонархисар. Както аз не знам и къде е той. Кога правим? Взехме пръст, положихме като гроб. Също нещо в момента правим в село Яворово, Старозагорско. Същия такъв памет, по същите причини. Вие знаете ли за тежките героични битки, примерно при връх Повиен, е тук, това е от Кюстендил в момента на днешната територия на Република Македония срещу сръбските войски. Македонско ополчение, 30-ти Шейновски полк, разбиват огромна превъзходност армия, но в края на края са принудени да отстъпят на Криволашката позиция, където вече сръбската армия е окончателно разбита. Десетки паднали, към 70-90 човека им. Пак се прави също. Сега, верно, Македония няма проблем. Човек може да отиде и да се поклони там, където е възстановено. Но тези войнишки гробища, те действително са извън... Горе в Северна Добруджа, при село Туркоая, в Бадак имаме. Има си войнишки, има и запазени от тях. Аз нося някои работи, други си ги видят. Ние можем да направим малко отклонение, но понеже сега е момент, когато може да се каже. Ами, че къде са гробовите на Спарух? В днешна Украина. В днешна Украина. Колко? Да. Защо са там? Защото тогава това е било в пределите на средновековната българска. Аз за това се говоря с мои приятели от Русия, дето викат Крим наш. Казвам, не Крим наш. Потому що първи по право, първи по време, ето първи по право. Средновековната българска. Да, никой не си прави такива днешни. Но това е сега. Друго да кажа. Господин Радо Симеонов, добър историк наш, откри запазен наш паметник при Валовища. Вчера ми го сподели, уникален, много интересен. Сега ще го изпуснете. Обаче забележете какво е писало на паметника. Само Бог може да съди България. Фокус. Или другата трактовка е България се страхува само, българин се страхува само от Бог. Толкова. Сравнете го с това, което пише на американските пари, ама те на парите си го написали на военния паметник. Нали? Всеки народ си го пише където му е. Това, което цени най-много. Да. Което точно за него е от най-висока морална. Освен това, тежките кървави жертви, които ние даваме в тези войни за обединение, в които в българската войска участват българи от цялото българско землище. Македоно-Оденското ополчение, Седмарилска дивизия, Солунския полк, това са българи от цялото землище. Включително има и от Поморавието, от Македония е пълно, те пошли цялата, от Беломорието, от Оденско, откъде се сетите. Българският въоръжен народ се бие за освобождение на своите землища. Защо трябва да се бие? Ами защото ние извършваме реконквист. Това, което правят испанците срещу арабите в Иберийския полуостров, но те го правят 15 век, 16, ние го правиме с няколко века закъснение. И поради това тази реконквиста... Реконквиста е... Нима Турция се дошли като чуждестранни инвеститори и проповедници тук. С огън, меч и с голяма дипломатическо умение между се дошли. И се завладява. Ние ги връщаме обратно. За наше нещастие, политиците ни не са оценили това, че великите сили, те много добре знаят кой е българин. Те се страхуват от възникването отново на трета българска империя. Стига им Русия, Франция, Германия, Италия. Те се страхуват и пречат по всякакъв начин. Ето сега една тема нова, защото ние така се свиваме и не смеем като че ли да изречем, че България в една епоха е била империя. Тя говорим империя. За българска държава, царство. А това е империята е положително нещо, защото примерно в Австро-Унгарската империя. Защото там живеят различни народи и живеят добре. В мир. Живеят добре в разбирателство. Защо? Защото за държавата е добре тия народи да живеят в разбирателство, а не да бъдат поти. Защо Югославия се опита да стане империя, не можа? Защото тя беше стара Сърбославия. Сърбите потискаха Хървати, потискаха кой съседите там. Виж, и се разпадна в кръв. Защо Австро-Унгария е приемливата? Защото австрийците са австрийци, унгарците са унгарци, словени, хърватите са хървати. Никой не е отричал. Даже в момента, това, което гледате като Вишеградска група, това е наследника на Австро-Унгария плюс Полша. Нищо повече не е. Същото се опитваме. Апропо,
паралела към днешния ден, също се опитваме да изградим днеска ние тук. Защо? Сега. Защото тази вишеградска четворка за балкански формат... На никой народ не бива да се отнема правото да... Не само това, всички заедно трябва да вървим към прогрес и мир. Да. Защото тия войнишки гробища трябва да са обичайно ухото на всеки суросоид и извод, който обяснява, че тук няма да има мъже, жени, ще разпадне на Европейския съюз и не знам си какво още. Ние това сме го платили с кръв. И ние сме разбрали. Вчера на Архангел Зурчика беше гръцкото военно аташе, говорихме други хора. Нима гръците нямат гробове при Кресна? Не имат. Кво се прави при Кресна е друг въпрос. Но имат гръцки гробове. Войника, който се бие под знамето на държавата си по международните конвенции, е достоен за уважение. И голямо важност е, когато се разрушават, това ми беше идеята, войнишки гробници. Това е престъпление. Категорично. А за съжаление, по-голямата част от българските войнишки гробища извън пределите на България са разрушени. И на полковник Каварна ли е в паметника? Да. Знаете, и аз не случайно показах от западните покрайнини тези момчета, наши сънародници, които все пак намират сили и усилия да се погрижат. Да, те са разрушени, но има документи. Да. Какво направихме ние в военно-паметната комисия? Тя е към Министерството на отбраната, тук е областта. Така. Вкарахме, защото в дипломацията има един такъв принцип на взаимност. Не можеш ти да искаш, пък да не даваш. Да. Международната конвенция за военните паметници и гробища е ясна. Тя трябва да се изпълнява. Вкарахме всички чуждестранни военни гробища, които са на централните гробища, като военни паметници. И сега ще бъдем евентуално с помощта на Външно министерство, ще поискаме също нещо, включително възстановяване на нашите военни гробища. Всички тези държави. Официален ред. Защо да има на Тутракани в Добрич румънско, турско, българско военно гробище? Заедно са. А да няма в Беломорието и на други места. Да. Откъде накъде? Или в Букурещ, или в... Защо да няма? А нашите гробища имаме запазени документи. Специално в Солун, ако тръгнат, може да покажем. Да влезем вече към темата. Да, може да върват снимките в местността за Итинлъка, която е в горната част на Солун, над Бялата кула. Ако предлагаш първо да покажа, ако го имаш качение... Ето това е. Точно за това става въпрос. Това е българското военно гробище в Солун, в местността за Итинлъка. Няколко десетки гроба са. Това е видимо 41-а година, когато българския клуб в Солун организира едно поколение. Има пратени от Министерството на войната там пратеници. Документирано е ясно, това не е голяма пост. В момента е запустяла междублоково пространство до гробищата. Защото там са другите военни гробища. Английски, френски има и така нататък. Това са, ето го паметника същия, който го видяхте. Това са гробовете. Няколко гроба, а другите кости на войници са събрани в братска могила под този паметник. За съжаление, 46-7 година там, като идват тела, защото те имат големи, нали, гражданска война в Гърция, битки, самата Гърция потърпява много големи трагедии от Втората световна война. Това е един документ за нашето гробище, което пък е купено гражданско гробище. Особо, ние имаме три гробища там. Купени. Ние всичко от българската изличено, общност. От българската общност. Тя българската е била се измерима с гръцката, най-много са били евреите, след това са били турците и нашите гръци са били горе-долу. Равно други взет не има. Това гробище, българско военно гробище в Зайтинлъка, се знае къде, местото е празно и е редно да бъде възстановено. То не е голямо. Това е от порядъка на площад руски паметник, нещо такова е като... редно е това да бъде възстановено. Значи не може една наша съюзна страна в НАТО да отказва почет, а естествено ние... Правим ли са постъпки? Пък ние нямам против техните паметници, които са изнесени. 13-та година тия, които са били на креса на дефилето, са изнесени. Да помислиме пък дали не може да техните военни да се възстановят. Това са военни паметници. Това не е някаква пропаганда или нещо друго. Плюс това са гробища. Значи тези хора не са легнали там по своя вина, те са убити от противника. Ама този противник обикновено е на тази земя, на която лежат. Значи при Креса са убити от България, а там са убити от съглашенските войски. Сега, какво е хубавото за военните гробища, обаче да кажем и няколко хубави вести. Говорим за империи. Значи цивилизованата нация, висококултурната, имперската нация, която е британската. Кватва своята същност и българската, но нас постоянно се пречи да се разгърнем. Та британската нация какво прави? Тя не е само, че пред генерал Владимир Вазов сваля знамената заед, но тя поддържа в техните военни гробища, в Солун. Да, поддържат и българска. В Зайтинлъка. Да. Това е американския колеж в Солун, българския американски колеж. Българи са учили там, на господин Стоун. Запазено е в момента си етап. Аз просто искам да покажа някои следи на български следи в Солун, които са много съществени паметници.
Той си е там. Да, в военните гробища, ето, четете, това е църквата Свети Димитър, в момента там е поста, за съжаление, тази българска църква, тя е много интересна история. Ако остане време, ще говорим за нея. Имаме три църкви в Солун, гробища имаме, училища, българската общност, българска солунска община има. Ние знаем за солунската гимназия, но тази гимназия под нея има един куп и прогимназии, девически, търговски, пълнокръвно живее. Пирамида също. Първата печатница, една от първите печатници български е в Солун. Те, че това е, имало е много силен български характер. Не случайно, в момента едно от малкото неделни български училища, отново Зографския манастир, в неговия метод в Солун действа. Колкото там, нали, то е неделно. Но да се върне на военните гроби. Значи има още две военни, това е унищожено, оригиналното българство. Има още две български военни гробища в чертите на британските военни гроби. Поредържани перфектно. В Солун. В Солун. Едното е в този двитилък, а непосредствено до нашето. Това е още повече улеснява, защото те имат контактна връзка. Та има около 90 или 60 бяха се объркам, десетки гробове на починали български войници в плен. Второто военно гробище е пак в Солун, но в, как се дойде, югоисточния му край. Там е бил, имало е военен лагер английски, впоследствие там са военните гробища в Микра. Микра се казва. Та има 90 гроба, също поддържани перфектно, както подобава една велика нация, която са британците, от която и ние трябва да се получим как се поддържат гробове. Защото ако бехте вчера на задушните, ще видите, че нашите гробища и гражданските издържат много прилично. Тоест, това трябва да се продължи. Може да се помисли тези българи от тези две военни гробища да бъдат събрани в едно общо, със съответния този паметник, който го виждаме. Не знам, това е въпрос на работа, на приказка, но нашето мирно, съвместно, приятелско бъдеще с околните ни народи трябва да се крепи на този мост, който представлява тези съвместно обитавани територии и на полуките от тая тежка кръв, която кърва дан, която сме дали всички. Всички сме дали. Че вие знаете ли гърците имат интерин малазийска катастрофа? Да. 1 милион бежанци. От Малазия. Да, защото тук не завладяват Анкара. Yeah. Не им стига Измир, не им стига от Анкара, ще завладяват. Ето тук ги бие с овчарите, селското опълчение, бие редовната гръцка и мисля, италянска или френска. Те нали обвиняват, там има един такъв парадокс, обвиняват българите, които участвали в тогава мобилизирани в турската армия. Българите, мобилизирани в Тракия, че те не искали да воюват, затова загубила Турция войната. Пак не българите, виновни от Мала Азия. Това е по-стара, дали? Но това са тежки, тежък дан, ние трябва да сверим пулки. Тези военни гроби са именно на това паметник. Да помним какво е било и да не го допускаме да се случва отново. Защото разпределението на турското наследство и реконквистата, това са приключени неща, повече не могат да бъдат, но ние трябва да си устояваме нашата българска култура. Имаш ли качени други снимки? Да? Има, да, може ако, да ги покажете, върваме. Ако има други, да или ще преминем към другата тема. Ако са от операторната. Добре, извън Солун, то не са само, не са само гробища. Примерно, прекрасно са запазени нашите артилерийски позиции е тук. Точно е тук, може да отидете да ги видите. Това е между Аспровалта, Калечифлик, как му беше сега гръцкото име, не мога да се сета, огромна, с фортификациите, с сега, няма ги... Да, те на военните карти ги има обаче. Военните, има ги. Които не, ги строили, не, те ги имат, те могат да ги има. Значи на место българи не може да го види това нещо. Не само там, на Чаталджа позицията. Маседи, там е, нашата и турската. Ние като българи, това са места, които са изключително наситени. Сега се посещава много... толкова често да. Тези места. Може значи, би могат да си ходят там французи и немци на Вердюн, а ние защо не отидем да на Чаталджа? Заедно с турците ще го направим. Защо не отидем? Значи, това е... Тук е Кавала, а с провалата е тук. Тук е българската позиция. Там е седи си на карта, аз съм е слагал и може да я види човек. В смисъл на Wikimapia им. Има и като снимка. Това са уникални неща. Въртолозмей, цариградския патриарх, който беше дошъл тук да си вземе от серския манастир на Анкоси. Ами той е господин. Защото мен ми е странно какъв... той не е вселенски патриарх, така титул православието няма православен папа. Той знае ли, че той е серски манастир? Тези утвари, това, което е взето от там е спасено, защото на другия ден, или мисля 2-3 дена, съгласенската артилерия го изравнява и го подпалва. Че ако не беха български войски и Богдан Филт, той прати експедиция, тези неща са спасени. Че англичаните в Ирак бяха пратили. Преди да разграбят музеите, каквото можаха, хората съхраниха. Не, така се работи. За Богдан Филов, което прави с тази експедиция, заедно с войската да върват и изследователи, археолози, историци, които да описват... Къв стаба на действащата армия. Това трябва да го възстановим.
По комунистическо време имаше 14-ти отдел на първо главно. Царство България има исторически отдел. В момента британците имат също така. Руснаците, всички цивилизовани народи имат. Защо действащата армия, тя се бие? Какво е лошо и интересува историята? Оказва се, историята е много, много важен съюзник. Много важен съюзник. И това България трябва да проверява първо своите паметници, дали са опазени, защитава ги, прибира ги, да не станат, да не бъдат разрушени. Ми от Букурещ, той има там колко с какъв взор си е взел някои български книги, защото Букурещ тогава немците командват и австрийците, нали, когато те са в Добруджа. Тоест, всяка нация трябва да си пази културното наследство и да се учи от него. Военното наследство, историческото също е вид културно наследство. Да. Това е инженерните фортификации. Как се прави? Също част от културата. Ако тук сме свикнали да наричаме култура. Разбира се. Тук какво е това? Дойдерското езеро. Там е един от първите, аз като архитект, първите бетонни и железобетонни конструкции в България, които се изпълняват. Генерал Вазов, що му носа жените 4 години баници след войната? Защото мъжете оцеляват, ама защо оцеляват? Защото той изгражда бетонни и железобетонни бункери. Това е култура, това е технология. Още тази технология не е въведена. Тя чак 20 и някоя година влиза в България. В цивилно за строителство. Да, така е. Сега те правят уникални неща. Там правят една земно важна смес, дето сега използваме ние. Па да качват горе, да не качват вода, да качват само цимента и бетона. Интелект, български страхотен, инженерна мисъл. Тоест, а това е достъпно. А това е напълно достъпно. Може да отидете ги видите, там е Фердинандова чешма, на село Фурка, където е бил щаба на Вазов. Това са неща, които са места и за поклонение. И за посещение, и за туризъм, и за туризъм, естествено. Аз ви казвам, тук. Бъдем ти, хвилите, че може да ги видите. Снимки. Къде е това? Там е. Има в света отдавна вече, и може би повече от половин век, е развит и такъв вид туризъм, военен туризъм. Поклоннически, нали, не само на свети места, да ви кажа, и на ветерани, които отиват, независимо да видят технологичните умения на... Представете си, с нашите дружества традиция, да влезе във връзка с турските колеги и направи една възстановка на битката при Чаталджа. Ние съберем цяла Европа. Нали? А също време... Както правим за Шипка, нали? Да. Да. Това и това възпитава. Това са неща, които трябва да се правят. Нали... Културата на една нация, това е самата нация. Тоест, нацията това не е само художествената литература, не е само живописта. Суросуистия тако ли каза? Иска да ни вземе националното съзнание и половата идентичност. Ти... За да ни превърне в не хора. Така, ти беше споменал, че днес в предаването, значи, ще имаме два акцента по памет, войнишките памети. Да. Един е Солунско, другото е към Цареград и към да, източна Тракия. Ето, говорим за това. Значи, ако пуснем Цареград, това не си това е много интересно. После, българите не знаят, може би, но там, където е бил коронован кесара Тервел, Цареград, знае се мястото къде. Това е пред Вахерския дворец. Знае се катедрал, базиликата, в която е седял по сведение на византийски летописци. Заедно с императора кесара Тервел редовно е идвал. Там има златна статуя императрица Лодора, така. Тя е разрушена, в момента там е джамия. Но мястото е там, всеки българи може да го види. Знаете ли, драги българи, къде е коронован цар Симеон Велики от Цариградския патриарх? Има различни версии. Не. Идите го изкарват. Еднозначно е показано място. Сега точно къде е в Евдом е коронован. Защо? В Евдом се коронуват римските императори от времето на Теодосий. Там просто се извършва коронацията. Сега той е като умен византиец патриарх, ако и нали шеф на регенство, не го коронова с корона, а го коронова с патриаршеската си тиара. Но то даже е по-голяма работа. Това е духовна корона. Това място е точно на 2 или 3 км от там, където се подписва Сан-Стефанския договор на морето. Евдом е днешния Бакъркьой. Те са едно до друго. Все едно Банкия и Ваня, не да речем. Даже да не кажа, че и по-близо. Тоест, място има прекрасен стадион, има прекрасни останки от римските цистерни. Има какво да се види там. И един много хубав парк с яхт клубове, с марини, с красоти големи. И в момента, за щастие, летището Тюрк се го закриват. Тоест, Сан-Стефан си отдъхне. Нали? Те си правят там новото летище при Белградската гора. Нали, от другата сега е много, много интересно, защото нали, това ново летище може, вероятно ще засегне обекти, които трябва да се заснемат, да се документират. Нали, няма то огромен строеж. То ги е засегнало, вече ги са ги изявени. Те турци много не прецизират, защото те го смятат за наследство, но не за техно, за гръцко българ. Освен това са и другия проект, който е за паралелно на Босфора да се прави. Канал, който да мине ваш там. Да, има. Еми, то точно от през плая. Затова трябва да се побърза, се документира. Къде са подписали, ето точно да го. Къде са подписали чаталджанските три примири, с които свършва фактически Балканската война? Ми,
Точно там, на Чаталджа, в село Плая, на моста на река Карасула. Ама не я бъркайте Марица, защото и на Марица викат Карасула, нали? Yeah. Там е друга рекичка, малка. Там си е моста. С един вагон идват генерал Савов от Раса, турци отидат, подписват цялата българска и турска армия по баирите, защото хората им дошло от тук, от Кръвнина. И с огромни ръкопляса. Те преговарят 2-3 часа. Местото е там. Ни парим една мъничка плоча да туриме с турците. Там да се знае. И те са гинали. И турски синове, и български. Че там е подписали. Три примирия са. Там си е мястото. Тоест, това са места, които трябва да се ходи. По повод, между другото, аз искам да споделя нещо малко така, по повод на това, което казахте. От село Просеник и село Козичен. Просеник, Козичен. Така. Който ме познава, знае. Който... Просеник има много преселници бижанци от Тракия. Да ги зарадва нещо хората, бе. А пък Козичено си старо българско село. В момента трети паметник за тази година съм подарил проекти и се работи. Първия беше Юглав, втория паметник на Списаревския Белградчик, Общинския съвет гласува, не ни достигат 1200 лева да го направиме. Третия е в Яворово, хората са събрали парите, работи са. На Хайтов в селото Яворово. Да, сега да кажа нещо друго. Всичките тези проекти са с подарени от мен проекти архитектурни. Един такъв проект не е сега работа, той е необходим и струва между 2000 и 5000 лева. Тъй, че ето тук от ефира заявявам, че подарявам архитектурни проекти за паметници на село Козичене и на село Козичене, но нека да ми се обадат хората. Всеки сега. Това е друга тема. Да влезат в връзка с мен. Там не се прави памет, прави се плоча с списъците, с огромен бъде. Точно така се прави. Плоча с списъците, нека да се обадат. Добре. За този бюджет, който те са го решили и са го събрат, да направим нещо достойно. Значи ние не правим нещо, което е на кого да е, а това е на български герой. Не. И трябва да е достойно. Значи, когато се обръщат към нас, ще си говорят всичко. Това нещо им е необходимо. Случка с... Айде няма да казвам с кой, но става просто за Турция, наши обекти. Отишъл, платил 100 и нам колко хиляди евро, техната общност, там на турски архитекти да им направят, това са тарифите. Викам бе хора. Грешни пари, дайте ги да стоят, обадете се, ви ги направим без пари тия проекти. Тоест, нека се обадят хората от посетителите, да им се направи каквото е необходимо по техния, въпрос с техния виждане. Въпросът за движение е решен, но ще напред. Имаме предвид за други бъдещи проекти. Винаги, това го казвам в ефир на всички църкви, паметници, нашето архитект, бюро ги проектира. Да, архитект Богом бюро ги проектира без пари и ги дарява. Когато са за родолюбиви цели. За църкви и за паметници на българи, които са заслужили. Това е. Така. Сега, и така и трябва нещо още да добавиш към темата. Искам да видя към нещо по-ведро, свършено с войните, с войнишката. Ами вижте сега, тя войната си има и винаги своята весела страна. Да. Защото, сега, защо говоря за мъжете, когато живеят дълго време, нали, в една общност, те почват да ли говорят. Защото когато говорим за гробища, навлизане малко, така. Все пак мина, вчера беше задушница. Но да, само да завърша. Този ритуал вчера за задушница, знаете ли, драги българи, от кого происходът е? Происходът му е тук. Той е държавен, военно-църковен ритуал официален. С кол славен там, с всичките му. От кой е въведен? Ами от правителството, поставено от Военния съюз от ВМРО на така наречения кръволог, професор Александър Църков, 24-та година. Тоест, когато ви разправят разни такива идеологически мантри, не дейте вярва. И същите тия комунистите го забравят 40, защото бил монархофашистски. Но обичай, ритуала няма нищо общо с... Ритуала за душните, църковния ритуал, с отдаване военни почести, с държавни, да, с всичките военни аташета. На Китай бяха вчера, на Русия, казах, на Штатите, на Гърция. Бе, на който се... Сръбското военно... Така се прави нашите хора. Ми, че Америка има Memorial Day. Всяка нация има, която има грам. Связ и уважение такава. Но това е един любопитен факт да се знае, че професор Цанков... И е добър, защото той е надпартиен. Той е... Той не може да бъде друг. Той е религиозен. Той, е... той не може да бъде друг. Но факт е, че професор Цанков е един от хората, които подписват декларацията, защитаваща евреите и не се отказва от подписи за разлика от тях и други. Поне споменахме евреите и поне говорим за Солун. Друг малко известен факт, който тук не можехме ги извъртим всичките снимки, но да знаете, драги българи, уникален случай става в Солун по време на априлското въстание, 1876 година на 6 май. Този случай е толкова важен, че той променя мнението на английските представители на Цариградската конференция в полза на граф Игнатиев. За какво говоря? Това е много малко известен факт.
Ние имаме православен светец англичанин. Господин преподобния абат. Кажете, кой е абат? Ами абат е британският консул в Солун. Той си човек англичанин, приема православието. Той си православен, не по рождение, всъщност и много малък е приел православието в Солун. Хареса му това за едни междуто и в момента от най-добрите богослови има английски богослови, православни подчертавам. И си работи като консул. Официален британски консул. Какво се случва? В Солун. В Солун. Какво се случва? Избухва априлското въстание, Разаловското въстание, знаете, долу избухва Басибузука Вилней. Коли, бе, това, което го е писал поета, това, което е писал Магаса, това не са измислици. Това не е наполеонтовски творческа фантазия. Не е билетристика. Истина е. Истина е. Тук има една картина на пазар за роби от испански художник. Тогава фотография не е. Така, какво се случва? Басибузуците от Солунско и нагоре към Бутковското езеро, отвличат едно българско девойче. Отвличат го и сега ще го водят в Солун за ханъма на нам кой си бей. Поне споменах евреите. На една от предните станции преди Солун, телеграфиста е евреин. Значи в Османската империя арменци евреи главно са телеграфист. Толкова като дете, тя малка. Те си такива, такива си нравят. Тя малка, 12-13 годишна, колко е била. Плаче детето, той го чува и те сега солунските евреи говорят български. Нали, затова между другото. Много българи. Те са търговци, трябва да. Категорично. Не, и тежка цена смотри за тази своя българска привързаност от солунските евреи. Еврейна веднага телеграфира в Солун на, не мога да кажа на кой, че е имал отвлечено момиче във влака и турците го водят. Заболено. Какво се случва? Пристига детето в Солун, на гарата обаче кой го чака? Чака го американския консул, Перикъл Хаджи Стефанов. Нали се срещате това Перикъл Хаджи Стефанов? Че с българи, само че той гърче е са българи. Yeah. От цяр. Хаджи Минчо от цяр. Също българин, да. Сам е Минчо. Че с българи, не са гърче. Другия са гърче. Той после дали има такива, не особено. Но след като става просто за детето, така. И няколко от нашите момчети скъсват фереджето, прибират го детето, викат един файтон, американския консул, ето и американците са днес. Американския консул го предава на френския и на британския консул. Френския и британския консул го укриват в консулството. Разярена тълпа от 5-6 хиляди фанатизирани турци напада консулството. Те го извеждат. Хаджи Минчо отново влиза в действие, спасява детето. Обаче фанатизираните турци отвличат френския и британския молен и абът и ги убиват с железните пръти пред Сахад Джамия. Не сега. Това е османската държава. Това е османска. Убиват двама чужди консули посред Солун публично. През това време тече Цареградската конференция. Това е много интересен случай. Може да го прочете. Да. Убийство на консулите Солун имало. Това ще дочува. Дигат се флоти руска, британска, немска дори. И блокират Солун и Дарданелите. И казват, ако ни приведете търговците, убийци са нашите консули, ние окупираме. Сега, тази цялата случка, тя изключително много накланя страната на към българските интереси и признаването на нашите законни претенции. Защитавани тогава от граф Игнатиев в интерес на истината. Обесени са там, 5-6 турци, обесени са овен смелене, валията и така, да, така пулски винови. Те ли чува тълпата. Той самия, валията на Соло пише, аз казвам, той между другото не е някакъв азиатец, ненормалник, непоследен. Казва се, от тая маса не мога да се боря. Това е фанатизирана тълба и беше ме разкъсан. Тъй, че за българската кауза е пролята английска православна кръв и ние си имаме такъв светец. И ние трябва да се погрижим за този наш преподобен, да бъде почетен, защото е умрял заради това, да спаси едно българ. Като мъченик по-точно. Мъченик, да. Мъченик. Не светец, а мъченик. Мъченик, има си мъченик, умрял, спасявайки едно отвлечено българско момиче по време на априлското въстание. Верно, в тия краища. Но какво е било движението? Къде е Панагюрище? Къде е Битолей Солун? Така е било. Българското землище не се е деляло на Македония, Тракия и не знам какво, си било българско землище. За съжаление, тези неща се позабравиха и тенденцията за раздробяване, като че ли съзнателно се подсилва. Да се надяваме, че в голямата общност може би ще се появи обратния процес за от нас зависи. Ето, това иска да кажа, че няма кой да ни го направи. Зависи от нас самите, защото какво се ни бива да се оправдаваме повече с само външни намеси.
външните намеси оказват въздействие тогава, когато спим или когато се оставиш да ти въздействат. Има ли съпротива, има ли будителство, както се казва? Нали, скоро празнуваме. Българска и руска крепост се превземана само отвътре. Това е. Факт. И от Рибск, от Древен Рим още и по-драма. Както пада първо царство, второ, българска и руска, и руснаците също. Крепост само отвънка са штурма, не мога да има изключение. 99% или са предавали крепостите, или крак, например, как дава ключовете на... А, Евдом. Ми там е погребен Василий II българо убият. Саркофага му е 1728 година. Да, да. Тоест, много неща има свързани с България. В тези... В момента те не са в нашата държава. Академик Лихачов казва, България е държава на духа. И тя се простира от Балтийско море до Бяло море. Това е си. Духа, но дух, който се поддържа. Защото ако духа залинее, ако забрави, се забрави... Ма нали това е целта на антибългарите? Се забрави историята. Това е целта. Значи какъв дух има? Това е целта. Духът е тогава, когато се поддържа. Когато не има... само това. И да знаем своята отговорност. Ние сме тия, които на Балканите ще успеем да примирим и да поведем този регион към едно добро бъдеще. Чакай сега, това не е случайно. Няма кой друг. Аз искам да се върна към темата. Подметнах съзнателно темата за империята. Значи, имперските държави, тези, които имат имперско чувство, ма говоря не имперско чувство в негативно да владееш други, а да можеш да организираш другите. Империята да, и заедно да организираш да живее заедно другите. И да сте нещо. И зато и ни българите казваме сме толерантни, защото не толкова за толерантност, колкото до умение да завършвам. Да, давахме знак, че трябва да свършваме. Можем да съжителстваме с различни народности и нации. И зато и България е била голяма империя, в която са живели много народи. Българите са доминиращи, но други са имало толерантно отношение към останалите. Управляваме в техен да. И в собствен интерес. Това е. Завършва, ще продължим темата дълга. Виждахме, но времето ми свърши. Съжалявам, че не можем с зрители да се свършим. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхме заедно. Ще се видим отново следващата седмица, отново в 15 часа. А до тогава останете с предаванията на телевизия СКАТ. Да благодарим на нашия гост. Ще продължим темата, защото едва я зачекнахме.